Работата ми в Уника USS България е много интересна, предизвикателна и изпълнена всеки ден с много нов опит и задачи. Моят работен ден започва с планиране на задачите, проверка на мейлбокса, дневната доза, срещи, кратка раздумка с колегите относно общите проекти и в останалото време фокус върху конкретната работа. Една от възможностите е това, че можеш да работиш както в офиса, така и в къщи, както и да разговаряш с доста различни хора и да практикувам своя английски. Хората от моя екип са страхотни професионалисти. Работата с тях е много ефективна и полезна. Заедно с тях изграждаме софтуерни решения в областта на Big Data, тъй като се стараем да покриваме нуждите и спецификите на застрахователния бизнес на Уника Груп Австрия. Възможността да избирам откъде да работя, инвестирането в професионалното обучение и развитие на кадрите, многото тим евенти през годината са ясен признак за стабилността на компанията. В Unique Software Service България се стремим да привличаме хора, които са мотивирани, уверени, имат потенциал за развитие и желание да се учат. Поддържаме високи стандарти и за нас е приоритет да предоставяме качествен и стабилен дейта репортинг. Благодарение на гъвкавото работно време успявам да се занимавам и с моите хобита, като правене на сладкиши, каране на колело, прекарване на време сред природата с приятели и семейството си. Няма нищо по-хубаво от това да отиваш на работа с удоволствие, да обичаш това, което правиш и да завършиш работния ден с усещането, че си направил смислени неща.